да гледаме нещо. Тук няма много хубави работи. Мисля, че он има. Значи, тук има някакви работи за Хелоуин. Тук има чикви и маски. Тук има фалшив нос да се направиш на някаква вещица. Ужас просто. Тук продукти има. Вижте какви готини работи имат. За 15 лева продукти. О! 15 $. Тук са прахове, някакви други работи. Значи, да ви изясням. Тук сме в един огромен магазин. Тук има някакви препарати. Тихо сега! Мълкнете и двамата. Тихо, мълкнете. Добре, така. Гледам. Така, тук има някакви гадни неща. Не са... Сега видим. Мръдни са малко господин Чупенев. Взимай. $2, 20 стинки. Тук някакви тук за $2. Да снимам, мъкни сте, охрани, мъкни сте и чуси. Моля те, мъкни сте и кремово време. Значи, тук имаме на Дино. Сега. Значи, добре. Ще са... Тихо, мъкни. Толкова си голям. Значи, тук има... Съответно гледам през стъклото. Значи тук е на Милка, на Несле или не знам. И те са... $2.39. $2 за етинка. Значи тук имаме са $1.50, $1.99. На кенар или на денито е по-хубава руската? Кенар. Значи, тук имаме... Не, добре, всичко да има отливат. Чай. Това е...